Дават знайни и незнайни герои, дошли по случайност в политика, да им дават оценка. Също каса и полицаите, също каса и военните. Тези, които са в танкове, самолети, артилерия. Политиците трябва да си мерят думите, когато се изказват за тези професии. Особено ако не са ги работили, особено ако не знаят за какво става въпрос. И няма държава, която да може да се справи с човешката глупост. Защото по време на нашето управление подменихме основно техниката в противопожарната охрана. Най-добрите машини, които в Европа върват и в България. Мерцедес, Ивеко, Ман, Рено, да ви изброяваме, да ви кажа, че е реклама. Всичко най-добро. Оборудвано, възможно най-добро. Включително и за спасителни действия. Как можеш да ограничиш човешката глупост? Рая. Искам да пръща към тебе като човек от ГЕРБ. Временно вземаш даден пост, но темел в юридическата сфера за нашата партия. Трябва ли киротракториста или пешо, който има всичките забрани, пуснати към момента, да бранува, да реже и да предизвика пожари, които да унищожат за милиони. И след това ние да се караме с какво държавата да компенсира или с какво държавата да го прави в полза на хората, които са пострадали. Но това всичко от нашите данъци. Превенцията къде е? Този, който хвърля фаса от колата и след това часове магистралата стои затворена, той не трябва да понесе наказателна отговорност. Може да условна присъда, но трябва да получи присъда, за да знаят другите, че така не се прави. Зад него километри. След това стотици пожарникари са в 40-50 градуса жега. Най-лесното е политически да почнеш да го говориш за министър. Общо има министър с пожарник. Казвам го като човек от преди 30-40 години. Вършил тази ден. Къде е министъра горе, къде сме ние долу? Там трябва мъжество, техника и те го правят. Къде е превенцията? Или сега чувам всякакви предложения. И ние имаме колко кугари тук в Пловдив. Стоят. Да им купат баки или на Спартана. Ние 3 заведохме хеликоптери. Ма и 33 да направим. И 300 да направим, ако няма превенция срещу човешката глупост. Няма никакъв смисъл да се прави. Да, тук колегите от противопожарната охрана, профилактиката е изключително важна. С земеделските производители. Няма, ако трябва да излиза машина. И едно време беше така. Стане ли вече пожара? Бедствието и щетите са на лице. Затова аз ги поздравявам днес. Разбира се, това, което в бюджетна комисия, колегите и в парламента решиха го подкрепят. Но няма ли превенция срещу извършителите? Всяка година това ще става. От браните, така дава искра. От резачките, изкърчи искра. Пак. От това става. И след това десетки милиони държавата харчи. А държавата, това сме ние, нашите данъци. Трябва ли да се прави? Не. Това е за уважаемите колеги, които искаха коментар по пожарите. Имате ли въпроси по тази тема да допълня още пожарите? Към мен се обръщам. Благодаря. Няма. Продължаваме нататък.